Здравей, Крисия! Здрасти. Как си, скъпа? Добре. Много си красива днес, различна. Тази рокля е направо си като принцеса. Добре, знаеш ли кой е принцеса? Това е едно с кайма, не, това е друго. За друга принцеса говоря. Как си, моето момиче? Добре. Коя песен си подготвила и избрала да и ни изпееш тази вечер на чужд език? На Кристина Агилера Хърт. Не. Не. Не може. Не може. Хърт не може. Може ли? Бе, може. Може. Не може, бе. Може. Бе, не може, бе! Много пъти съм е слушал тая песен Хърт. С Чичото и Евгений сме слушали много изпълнения на тая песен. Хърт, това нали значи боли, значи на английски. Мисля, че чак ме е заболяло да я слушам тая песен. Плюс това ти си много малка. Не можеш да я пееш тая песен Хърт. Тя не е ли наистина трудна песен? Как трудна, бе? Тя е невъзможна. За толкова малки... Възможно е. Бе, много знаеш ти. Не можеш да я изпееш. Изпей ми нещо от златната монета, за да зарадваме Чичото и Евгений Йотов. Не можеш да пееш песента Хърт. Кристина Агилера е голяма, възрастна, ти си дете. Хърт не могат да я пеят възрастните, ще я пеят децата. И аз си избери някаква друга песен. Айде, някой да ми изпее Зайченчето бяло на английски да се свърши. Давай. Пей. Rabbit, very smiley, this evening. Откъде да знам? Готова ли си да изпееш тази песен? Да. Видите ли е трудна, бе, моето момиче? Не ми е трудно. Добре, като не ти е трудно, дай ми как ще изпееш. Уважаеми зрители, Крисия ще изпее Хърт на Кристина Агилера. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me
Това беше Крисия Тодорова! Гати.